Една врана хвърчала над ливадите да се търси храна. И както хвърчала, стигнала до езерото. Спуснала се над езерото и какво да види? От езерото изпълзява рак. Га! И аз се чудя какво сладко да си избера за обед, а от кога не съм си хапвала рачешко месце. Забравих кога ядох за последен път. Олеле, каква беда ме сполетя. Хванала ме врана за крака и лети над водата. Какво да измисля, че да ме пусне? Какво да измисля? Врано, враничке, ти знаеш ли, че аз познавах майка ти и баща ти? Как грачи са затворени уста. Така никога няма да ме пусне. Врано, враничке, ти знаеш ли какви прочути птици бяха майка ти и баща ти? Ама аз познавах и братята и сестрите. И те бяха много добри и прочути птици. Видяло се ето, че вече няма да видя моето езеро и милите ми рачета, осмокрачета. Врано, враничке, и майка ти и баща ти бяха добри и прочути, и братята и сестрите ти бяха добри и прочути, но от тебе по-добра, прочута и красива врана никой не е виждал. Даже и цялото езеро говори това. Всички казват, тази врана е единствената в света, най-прекрасната, най-умната. Верно е това. И враната, като се отворила човката, изпуснала рака и той цопнал право в езерото. Отървах се! Ако не бях казал на глупавата врана, че е умна, сега сигурно щях да бъда в стомаха й.